Най-добре се започва видеото така. И здравейте хора, днес ще играем Minecraft Skywars с големият ми брат. Ето го нега. Аре, Здравейте на всички! да се включваме. Днешното видео ще играем на Minecraft Skywars. Тъй като реших да си взема малка почивка от Bedwars, защото само Bedwars После ще е ще забавно. след тази Като цяло само след тази Minecraft игра не мисля, че ще бъде забавно. ще играем малко Bedwars 4 в 4. Днешното така. видео ще играем малко Skywars. Имам на уния човек там. След това ще направя още едно видео, което ще бъде на CS, Counter Strike, за да има разнообразие. Нещо, което искам да кажа за този сервер, който се случи вчера. Има много хакери. И превратно преди малко, като играеше извън кадър, е, че в сервера има много хакери, така че с на IP-то най-вероятно ще го оставя отново в описанието. Ако някой случайно гледа и пожелая да влезе да играе, да знае. Единственото нещо, което ви трябва са да си имате акаунтче, което си направите. Ще дърпам. Сега, тук чух някой, който вече се слага полшенки, което означава, че имаме невидим човек и този господин се опитва да ни удари с въртицата, да ни дръпне във войда, обаче не му се получава. Добре. Той се стресна. Проблема на Skywars тук е, че островите много често са много манички и няма много място за действие. Ето вижу Тево опитва се да ми дръпне и в момента ме хвана с въртицата и не успя. Това ще се мъча да го целя по този начин с лъка, обаче за целта трябва да се покажеш. Моля те, покажи се. Така. Така. Тук той има лайрен меч. Та скофа с вода ще ми този в тръгне. момента с неговата въдица е проблем, защото ако тръгне да строи на това, той ще ме дръпне. Ето хакер, падай. Ето хакерче. Не ми отиваме да играем Bedwars, там е по-яко. За мисия на яйце. Тук 4 в 4. Успея да Къв науча... второто. Добре. Къде в едно айде в червено. Може вече да отида към средата. Обаче... Не. Моля те, не дейте се лошо. Ето един, който забрави да си извадя меча. Чакайте за Правим малко още една игра, защото... се пусна от кликара. Тази беше бърза. И... Значи, брат ми... Той има едно видео, което ще може да видите в неговия канал. Ще опитам да сложа линк за канала му в... Отивам за диаманти. Моите да заобграждат леглото тук. Това действие, защото... Колкото знам, мисля, че има някакви ограничения за линковете, които могат да се слагат или нещо подобно, не съм сигурен. Съм експериментирал все още, ще пробвам. На соло оселяването, дето стигнах до недъка първи епизод, играх малко, но паднах и си загубих всичките неща, така че може повече да няма соло оцеляване. Така да видим малко енчанти. Тук моите са заоградили леглото. Какво да видя какво има тук. Тук гледам. Дайме злато. Три блока. Вземе си айрон меч. Ще скочим тук. Се хвърлим в боя. Хоп, някой. Тук има прекалено много хора, на които нямам намерение да влизам, защото те ще ми влязат и те са тук. Ето така, моите аз отиваме за другите диаманти там.
Най-вероятно ще вляза на този. Първо ще отида тук. Ще опитам. Моето ти... Взривете го моя. Да ходи в центъра, че ще наатакуват. Няма да може да се защитим леглото. Ами, добре, това беше там, не знам дали някой го кой? би, или На синте... паднаха, или са го кикнали, защото По-бързо! не видях никой друг да му влиза. Може да е използвал хакове и да са го паднали, не знам. Но темата следващата игра. Бирим си кит. Този отвърди малко, Следващите сме ние сигурно. който ме наби с меча. Те ми за още диаманти на да този сервер си апгрейдваме най-големият основен проблем са нещата, ги хакерите. колко става Тъй още като малко. хакваш, тебе ти е забавно, обаче като била кефа от играта, особено на другите играчи е много гадно. Някакво да си седите, да си строите, да защитавате и изведнъж някой да прилети до вас и да ви сблъска на 5-6 блока разстояние, не е много приятно. На мен ми влиза помощ. Мой отива да се беше. Така да си селектам пакета, защото Ей са, някога не го ръчи, ето че са. го дава. Няма аутоклика, не знам, що избягах. Имаме, супер, ще имаме Трябваше този път да имаме кридна хубава да броня, получа. цяло железна броня, което е добре, ще бъдем по-издръжливи на удари. Тук имаме диамантна кит, която Тук ще се така. използвам да изкопая тези диаманти. Този ще го изхвърлим тук. Трябва да скача догоре да взема дърво. Така, капче. Не видим. Една поръчица. Сега ще си ползваме тази Не, печка, ще този почнем трактор от- тук. Но, Ще си направя един ще почнем отново. диамантен меч, с който нещата да бъдат по-добре. Кирката няма да се я хвърлям, ще я оставя, защото може да ми трябва за нещо. Тук имаме леди, няма коледи тук. Тези диаманти ще ги вземам. Не знам за какво са, но просто ще се възползвам от каквото видя, ще ги изкопавам. Да не падна. Тук виждаме бая диаманти, които означава, че ще ги изкопавам и ще си правя брони. Нещо, което ще направя с една бутушка. Леко по-леко да направим диамантена броня. Ще ни трябва. Особено с след тези господа тук, които спамят стрели като по щурели. Изглеждаме на ябълка. Не бе. Ето това тук хора се личи, че е як хакер, защото да спами така блокове е малко странно и толкова бързо да дострои до мене. Взимаме диаманта. Но, както казвам, малко, този сървър, има доста хакери. Значи са заобградили много добре леглото, но трябва Така още че- малко. Се налага да се свикне. Ето някой, който Наша ползва губих. скина на един човек, който няма да казвам името, защото най-вероятно и тук ще ми направят някакви проблеми. Аз това не искам да го рискувам, Yep. искам да качвам видео, а не искам да ме блокират и такива работи. Сега Така. това, което се надяваме, Тем да взема който още колега ми диаманти. идва и аз малко му си хвърлих без да мисля и стана проблем в следващата игра. Най-много ще направя още 2-3 игри и ще
ще бъде това, тъй като нямам намерение това видео да бъде толкова дълго. Все пак да може видеята да се качват малко по-бързичко. Така, този мап изглежда нов, защото преди не съм го виждал. И ми даде някакъв тип, който не съм селектвал. Явно може да това е нещо като дефолт кит, не знам. Ще вземем този защитен на повече атак damage. Ще вземем една вълица, ще взема, ще ми трябва. Сега никой не е решил да идва да ме ударят, да ме бие, така че това ми харесва. Ето има някакви стълбички. Тук имаме още броня, защото е хубаво, се мацна. Още на червените. Може да ми претрябва да нещо. Така нямам намерение да ходя. Ще видим малко нататък. Че е време да съвсем Тук. да си ходя този остров. Скачаме тук. Определено тук няма да дойда. Ще я падне. Уха! Вот нашия влизам, ще оставя диаманти или ще бъде нещо. Она те умри. Този има хладни ябълки. Да вече на 6. Така да гледам. Нека да видим битката между тези двамата, защото стават само двама, да видим поне кой ще спечели. Този човек има бая ябълки и той изгоря. Този път няма да забравим да се селекна кита, защото лъка е хубаво нещо. Може да бутнете всеки с него. Хора с бая, интересни скинове. Някои играят с Стив. Чакам за лък. Този мап го знам, играл съм го и също така, доколкото знам, още един сервер, в който съм играл, го има. Доколкото знам, някои мапове са взети от други сервери, от оригинални сервери на Minecraft. Опа, това беше това. Го направих погрешка. Искам беше. Sorry. Стъпите. Едни гащички има. Добре. Взимаме това. Осъптаем много. Добре. Сложим топките 4. Хвърляме хората, които се опитват да строят и виждам някой, който седи с лък и се опитва да ми дойде. Този колега се опитва да ме дръпне. Не. Уело вече ги няма. Не. Паднах някъде. Тук. Бързо да си взема стрелче. С лъка не ми харесва. Покажи се. Така. Покажи се. Искам ти да паднеш. Добре. Оха. Така сложим на блокче, да не може да ни цели от там. Млади свършиха. Имаше яйца. Един падна. Свършиха му ресурсите, май. Не трябва. Сега той ще действа с въдицата и ще се опитва да ме дръпне. Добре, интересно играе този човек. Минус. Но няма да ни вземат леглото. просто се откажи. О! Не може.
Не. Не се Трябва да се получава. защитаваме. Ой, един срещу лайн. Само срещу лайн сме. Чувства се явно да има повече пространство. Атакувайте лайн. Един дето го убиха пред мен. Ой. Така да сложи един блок, че докато вървя назад да не... Добре. Интересно се опитва да действа. Не! Загубих си нещата, не. Короче, знаеш, съм тук. Аз ще изям тази ябълка. И ще му влезем. Така. Имаше нещо по-хубаво да мога да се ползвам. Мерси. Оф, аз имам откликал, бе. Имаме яйчеца. Аз се потен забравях. Имаш хубав меч. Така че ще се възползвам. Само двама. Може ще там един. А не. 2 кила имам. О, купчетам. Няма се обърна. Забравях материал да взема. Имам 2 кила. Тук е. Тук има стъкло, няма да падна. Обикарам Ето един стак. В момента ще умра, но какво да правим? Ще направя още така на игра и... Слушаме. То ще пусна видеото си каква, аз ще продължа Атакувайте, атакувайте, атакувайте. следващото. Ламе само един, давайте. Така че очаквайте. Победа. Еми, това ще бъде видеото за днес, приятели. Айде, чао.